Ето тук, по време на едно ремонтче, сменихме дограмата с 6 камерна. В момента се правят грубите шпакловки на стените. След това ще има замазка на пода. Грубата шпакловка на стената, на тавана, в коридора, детската стая. Тръбите ще бъдат облечени с кутии. Електрическата част. Прекараха се нови точки. ВИК-то. Прекарахме нов подов канал, нови хоризонтални тръби, водомерите. От тази част ги преместихме тук, за да може да спестиме място и да ги затвориме в една кутия, за да може да се сложи тук мивката и да не стърчат някакви водомери точно до нея. Тук усвояваме балкона, зидаме го с итунг, шпакловаме, усвояваме балкона. Точно тук ще има една врата, която ще се постави, за да може да се минава към другата част на балкона. На балкона ще бъдат сложени плочки и фасадата ще бъде шпаклована и пребалдисана с фасаген, за да изглежда прилично. Електрическата част съобразена с новите изисквания по кухнята. Стените бяха с много странен Винервайс от преди 60 години. Затова се наложи да бъде свален изцяло. След това двойно грундиран, груба шпакловка. След това ще има шпакловка с шитрок. После шкуране и бладисване с латекс. Благодаря, че гледате моите видеоклипове. Ще пусна обекта завършен.